Здравейте, шкембета! Ще играем играта Alien Shooter, пак двубой, двама на двама PvP. Играта е Alien Shooter, клана е Шкембили БГ. Започваме. Нека по-добрия да победи. Да видим противниците. Витамин D е с мен. Явно сме стояли много на слънце. Айде да започваме. Може и да не стартира. И начало! Започваме с началния самолет. Паргав като скарах мини крила тук. Атакуваме с дрон. О, те приключиха рано. И победа за Шкембили БГ! Най-добрия клан, лидер Цецо, помощници Велизар и Бате Пенчо. Но всички помагаме с каквото можем. Присъедини се към нас, към клана, за повече видеа и такива битки. Последвай канала и ако може на лайкче, ще съм много благодарен.